Надзирателите отново готвят протест. Днес синдикатът на служителите в затворите в България свиква събрание, на което да бъдат определени датите, местата и формите на протест. Лишени от свобода по собствена воля, затворници без провинения, така най-кратко определят спецификата на работата си надзирателите. Да, всеки е избрал да го работи това нещо, но ни се иска да го работиме при едни нормални условия. Битовите условия на лишените от свобода се подобряват, а надзирателите нямат дори санитарен възел на постовете, където работят. Вместо стол, те разполагат с заварени за по-дъбракувани автобусни седалки, а отходните тръби от килиите минават буквално под краката им. Всичко това за заплата между 500 и 800 лева. Такава е ситуацията в Централния Софийски затвор, но същите проблеми имат и в останалите затвори в страната. Условията на труд са крайно незадоволителни, ужасна материална база, в същото време 28,50 за труда, който полага в тези условия служител. Един от главните проблеми, може би най-големи, че са малко служители. И докато затворниците, снабдени с кабелна телевизия в килиите си, съдят държавата за лошата материална база, служителите в затворите се оказват лишени от човешки права и се чувстват забравени. Много малко внимание се обръща на нашата система. Така си мисля. Я така. Проблемите са много, а рискът е голям, смятат служителите в затворите и изразяват възмущението си, че на фона на всичко това дори обещаното им увеличение на заплатите не е било одобрено. Надзиратели отправиха призив към министъра на финансите да изпрати свой представител, който да изкара 24-часова смяна с тях, за да разбере същността на проблема.